Очите му бяха студено сини, но справедливи. Човек би казал, че са го лишили от една заплата. Въпреки строгата диета, която личеше от вялата му походка, облото Шкембе го издаваше като любител сумист. Наоколо бе чисто. Свръзката го чакаше, правейки се, че разбира от табла. Играта вече бе започнала. Драги ми Уотсън, знаете ли, че по изпъкналостите на човешкия череп може да се познае неговия характер? Холмс, аз пък мислех, че се познава характера на жена му. Холмс, защо си с счупен крак? Трябваше да избегна дете. В дърво ли се блъсна? Паднах от леглото. Драги ми Уотсън, защо винаги, когато пиеш, си затваряш очите? Лекарът ми каза, Холмс, да не поглеждам алкохол. Холмс, знаеш ли, че завърши международния конкурс за продажба на информация по нашата част? И как се разпределиха наградите? Трета награда за едно французойче, продало цветен телевизор на доктор Нис. Втора награда за едно японче, продало радиоапарат на глухоням. А първа награда за едно наше момче, продало часовник с кукуричка плюс 30 кг просо за кукуричката. Мили ми Уотсън, как живееш? Като диня. Как така? Ами, шкембето расте, дръжката съхне. Скарал си се пак с жена си, Уотсън, нали? Ти пък откъде позна? Много просто. От гърба ти стърчи кухненски нож. Скъпи ми Уотсън, ако моите хора вземат властта в България, ще въведем страхотни улеснения за пенсионерите. Нима, какви? Ами, примерно, ще им разрешиме да слизат и да се качват в движение от автобусите, да работят под високо напрежение и да пресичат на червен сигнал на светофара. Скъпи ми Уотсън, защо си толкова напрегнат? Очаквам жена ми всеки момент да роди. Подозираш ли някой? Мили мой Уотсън, какво ви е това червеното над ухото? Да не ви вчера, след като се почерпихме, да са ви разкрили и да са ви пребили? Както се пребирах вчера, след като се почерпихме, таман наближавам към нас и отзад в гърба ми праз два елена, като ме удариха и аз паднах на земята. Таман се изправям, фраз един слон с хобота по гърба, като му удари и аз праз на земята. Таман се изправям и един кон в копитото така пам по гърба и аз пръст на земята и таман се изправих и една ракета фръст в гърба и аз пръст на земята. Хайде, за животните мога и да повярвам.
обаче, че ви ударила ракета, Ами, ако не вярваш, питай момчето от Луна Парка, то видя всичко. Холмс, мога ли да ти доверя една тайна? гроб съм. Трябват ми 100 000 лева. Не се безпокой, все едно нищо не съм чул. Холмс, вашите инструкции трябва да бъдат така добре написани, че последният глупак да може да ги разбере. Съгласен съм, Уотсън. Кажете ми, кое точно не може да разберете? Бонд. Джеймс Бонд. О, фък оф. Скъпи ми Уотсън, езици трябва да учиш. Чужди езици. Защо? Ако, например, ни изпратят в някоя чужда страна, да речем африканска, и като си направим щаба под някоя палма, на български как ще си поискаш водка, а? Явно, че в таблата много не те бива. Я ми кажи, какво ще се получи, ако към 0,5 прибавим една втора? Отвътре го чувствам така някак си, че е литър, ама да го докажа не мога. Няма нищо по